Здравейте, приятели! Аз съм Белега. Някои от вас ме знаят, други не, но това няма значение. Получих един коментар за това, че съм направил група във Facebook за бездомните животни и там казвам, че не трябва да ги ритаме бездомните животни, ако можем да ги нахраним. Не мисля, че съм казал нещо лошо. И коментарът беше такъв. Защо съм говорил за бездомните животни? Защо не е чул да говоря за бездомните хора? Ето, сега ти отговарям на видео. Първо, защото обичам животните. И мога да ти кажа защо. Защото едно животно никога няма да те предаде. Защото едно животно няма да те нарани. Защото животните са повече хора, отколкото сме ние самите. Аз и моята приятелка много харесваме животните. Лично ние имаме две осиновени кученца, които са били на улицата. Много слушат, много са милички и много си ги обичаме. Един приятел също си взе куче от улицата и се грижи за него и то много добре. Браво, брат! Доколкото до бездомните хора, не казвам за всички, някои от тях самички са виновни за това, че са останали на улицата. Казината са помогнали за това нещо. Залагат коли, имоти и какво ли не. В даден момент остават на улицата. Смятам, че съм ти отговорил на това видео. Нито искам нещо лошо да кажа, просто искам и тук го казвам. Нека всички ние да бъдем хора. Нека да вземем пример от животните. Замислете се. Не случайно казват, че кучето е най-добрият приятел на човека. Хора, трябва всички ние да вземем с помагаме, трябва да вземем с подкрепяме всички, не да се завиждаме, да се критикуваме, да се обиждаме, да се солим и така нататък. А вместо това трябва да бъдем взаимни, обвиняват управляващите, политиците и така нататък. Разбирате за какво ви говоря. Да, имат вина. И ние самите имаме тази вина. Защото не сме единни. Точно това е проблема в нашата държава. Не сме единни. Това нещо трябва да го променим. Точно това нещо. Ако всички сме единни, всичко ще бъде много по-добре. Надявам се някой да не съм го обидил. Благодаря ви за вниманието. Пак ви казвам. Нека всички ние бъдем с една идея малко по-добри. Поздрави! Мога да кажа, че който иска може да се абонира за моят YouTube канал. Там се пише Марио Йорданов, Белега. Сега ви пожелавам лек ден и до скоро, приятели!